А сега към Христина Христова в Созопол можете да останете да видим заедно разговора, който предстои. Христина, към теб. Созопол, колко да е Созопол? Намираме се на кораба на гранична полиция, Симо. Знаеш ти специално какво означава за мен това, така че хубаво е да се придържам, както се казва, за да изкараме ефира до края. Но изключително удоволствие за нашия екип, че правим и това изнесено студио именно тук, за да погледнем на гранична полиция по малко по-различен начин, с тяхната ежедневна работа, особено за охрана на морската ни граница. Това първо включване ще бъде с директора на гранична полиция, главен комисар Антон Златанов. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Сега, лято е, мисля, че е напълно логичен. Първи въпрос към вас е с очаквания и по-засилен натиск от страна на мигрантите. Оправдава ли се и тази година? И какъв е той? Естествено, както всяко лято, когато дойдат топлите месеци, се увеличава и мигрантския натиск. Това се случва и в момента. Значително по-висок, отколкото през зимата и пролета, но хубавото е, че се умяваме да държим нещата под контрол и натиска е около 3-4 пъти по-нисък от този през миналата година, което е доста добър резултат и всички граждани, всички туристи, всички почиващи могат да се чувстват спокойни и тук, тъй като обстановката е спокойна. Морската ни граница включва освен морето, естествено и бреговата ивица. Всеки турист, а и вие най-вероятно виждате, че движейки се по пътя е пълно с патрули на гранична полиция или на националната полиция и жандармерията, които работят под наше ръководство тук и по линия на нелегалната миграция, така че в момента нещата стоят доста добре. Попитах ви за конкретика, не за нещо друго, господин главен комисар, защото изречението справяме с миграционния натиск в политическия контекст звучи по различен начин и вие сте ги чували и тези коментари. Да ви питам как се справяте и как успявате да задържате тези ниски нива по вашите данни? Изключително ми е неприятно и на мен и на всички служители да се чувстваме употребявани с политически цели. Ние абсолютно не се интересуваме от политическите тълкувания. Мога да оборя всеки, който критикува, мога да приема и всяка градивна критика, но резултатите са показателни. Те са както наши резултати, така и на нашите партньори, и на европейските, и на съседите. Миграционният натиск е 4 пъти по-нисък и резултатите на гранична полиция са 4 пъти по-добри от изминалите години. Така че по този въпрос две мнения няма. Политиците, естествено, всеки от тях гледа своята цел, но аз не желая да се занимавам с политически нюанси в това. Когато фактите говорят, когато обстановката го показва, няма какво друго да се каже. Естествено, това съвсем не означава, че инциденти няма да има и че мигранти няма. Нелегални мигранти, незаконно преминали границата. Има, съумяваме да хващаме много голяма част от тях по пътя или в самата гранична зона. Образуваме съответно досъдебни производства, работим срещу организираните престъпни групи на каналджиите, неутрализираме постоянно, почти всеки месец имаме неутрализирана такава група. И естествено новина от сорта имаше гонка с мигранти, ще продължи да съществува в дневния ред. Това ще го има и сега го има всеки ден. Инциденти, защото има само катастрофирали, а и не само. Точно така, това го е имало в последните 10 години и ще продължи да го има. Когато казвам, че се справяме с натиска, това означава да го намаляваме и да го държиме в някакви параметри, които са поносими и да продължаваме да ги надграждаме, което и правим. За сведение, миналата година е имало, например, доста повече инциденти всеки ден, доста повече катастрофирали. И сега има, отново казвам, почти всеки ден прави впечатление това, че групите, които преминават, все по-често оказват неподчинение на нашите служители, т.е. по-големите групи в миналото, когато видяха патрули на полицията и на гранична полиция, се подчиняха веднага. Сега все повече зачестяват неподчиненията. Именно заради това ние сме направили извънредни инструктажи. Ние знаем много добре как да действаме. Постоянно говорим с състава, така че да не е всичко на това на всяка цена. Естествено, ако не ги задържим на едно място, ще ги задържим малко по-нататък по техния път, но важното е да пазим живота и здравето на гражданите, живота и здравето на полицаите, а също и на мигрантите. Важно е това уточнение, защото все още, разбира се, се помни и едва ли някога ще бъде забравен инцидента, който се случи в Бургас с двама загинали полицаи, с гонката, която стана при колко 2 години, мисля, че вече. Да, това беше един кошмарен период, в който загинаха общо 6 служители на МВР
в различни инциденти, свързани с мигранти. Сега, преминавайки, понеже казахте, че все пак има много патрули, това Черноморието ни, курортите ни, това е обичайен маршрут ли за тези, които са премирали нелегална зелена граница, обичайен маршрут ли е за навлизане в страната, път към столицата и прочее? Това е един от маршрутите. Всяка престъпна група, каналджи, прекарва своите групи през различни места на границата. Тук минава един от маршрутите, но ние се грижим за това този път да е безопасен. Всички туристи, всички граждани тук да се чувстват безопасно и съм сигурен, че е така. Сега, когато казвате всичко това, логичният въпрос, който също се задава е тогава, защо ви бяха необходими и още бройки граничари, те първа и те трябва да бъдат запълни, ако са тези, които имате сега и се справяте по този добър начин, защо са необходими още? Се справяме, но това е с огромни усилия, с цената на много извънреден труд, т.е. нашите служители, които трябва да работят на смени и да почиват два дена между смените, те не почиват, работят постоянно извънредно, над лимита дори с тяхно съгласие. Освен това използваме огромен брой командировани служители от национална полиция, от жандармерия. Продължават тези командировки? Продължават, защото на нас не ни достигат тези 1200 човека. Има и военни. Колко? В момента са наполовина командированите, отколкото бяха миналата година по това време, което също е показател, че нещата стоят по-добре, но тези допълнителни бройки, които парламента гласува и чакаме всеки момент да бъдат разписани от Министерски съвет, за да преструктурираме нашите поделения по места и да започнем набирането на новите кадри, което ще отнеме около 3 години. Добре, тъй като се намираме все пак на морето, да говорим и за морската ни граница, която също не е никак малка, ако я съпоставяме като дължина с зелената ни такава. Как се справяте с охраната на морската ни граница, още повече с влизането ни в така наречения морски Шенген по вода? Отново ще кажа, че ние сме, България е пълноправен член на Шенгенското пространство с 100% контрол на двете сухоземни граници с Гърция и Румъния. По море сме изцяло, работим по шенгенските правила, но въпреки това в момента Черно море, знаете и заради конфликта в северната част, е един рисков район, работим по много линии, малко по-късно ще имате възможност и от нашите служители, които са на терени от капитана на кораба и от водолазния екип, да чуете повече подробности, но ние проверяваме абсолютно всяко плавателно средство, което влиза в нашите териториални води. Абсолютно всяко. Или анализ на риска все пак. Абсолютно има. Всяко подлежи на идентифициране и контрол. Щателна проверка се извършва само по анализ на риска, естествено. Работим и по линия на нелегалната миграция и добрата ни работа е и съвместното ни сътрудничество с турската брегова охрана е довело до там, че в последно време няма никакви нелегални мигранти през море, тъй като знаят много добре, че се охранява отлично морската ни граница, но също така има и други рискове, нелегална контрабанда, внос на наркотици, например, и други забранени предмети, изделия, стоки, така че ние сме длъжни да си извършваме в пълен обем нашите задължения и сме боеспособни с достатъчно наброй кораби. В момента се намираме на най-новия ни кораб, граничен полицейски кораб Бълчик. Предстои ни проект да закупим още един абсолютно идентичен същия. Който по-късно нашите зрители ще видят. Съвсем скоро финиширахме почти на края на възможностите с европейски средства отново, искам да кажа, да не се притесняват българските данъкоплатци и кораба, и всичките дронове, които закупуваме, и автомобилите, всички те са с европейски средства, които успешно успяваме да усвоим и по този начин се превръщаме и в един от успешните бенефициенти на държавата, като държавни структури. Тези дронове, които закупихме и буквално преди две седмици се умяхме в крайния срок да приемем, изключително много ще помогнат на колегите, тъй като са последен, модерен клас, могат да се отдалечат на голямо разстояние от кораба, да проверяват големи райони, включително и на сушата и в морето, така че всички тук, мои колеги, които между другото, освен че трябва да бъдат граничари, служители на МВР, да познават тази специфика, освен това са и моряци, освен това са и водолази, така че това е едно наше елитно подразделение на гранична полиция и всеки млад човек се опитва и иска да стане като тях.
за критериите също ще говорим малко по-късно на финала на нашия разговор. Сега се имаме и така гледка и към плажовете и така нататък. Всеки ден ли патрулира този кораб и други ваши? Туристите по-скоро ги снимат като атракция от брега, предполагам. И едва ли толкова се притесняват или поне се надявам на това, защото често правим сравнение, например, с Гърция, но там имат сериозен проблем. Туристическа дестинация, но сериозен проблем с мигранти. Всеки ден си охраняваме южния и северния район, т.е. границата с Румъния и границата с Турция. На смяна излизат кораби. Имаме достатъчно кораби, за да участват и в други дейности, в военноморски учения съвместни. Такова предстои след два дни. Едно от най-големите учения, в което ще вземем участие и ние с наши кораби. За туристите, те възприемат и въобще гражданите възприемат гранична полиция като нещо, което харесват. В момента колегите се радват на и местните жители се радват на любовта тук на хората, тъй като самите служители, самата техника на гранична полиция много често при бедствия или при каквито и да е ситуации са първите, които им помагат, тъй като навсякъде имаме патрули във водата и на брега. Добре, любимият въпрос, който се задава във всяко ваше интервю, кога ще сме пълноправни членове на Шенген? За съжаление, тук се намесва и политиката. Знаете много добре, че по принцип такива важни политически решения на европейско ниво се взимат за една държава, когато тя има редовно правителство. До такава степен единствено нас ни интересува, че сме готови да влезем още от следващия месец изцяло в шенгенското пространство, но това отново казвам, че ще бъде политическо решение. Всички професионални критерии сме ги изпълнили. Между другото, оценката на партньорите ни, включително на австрийците, които имат и постоянен представител на летищата и наблюдават нашата дейност, е, че се справяме изключително добре с въздушните и морските граници, дори по-добре от техните очаквания. Изключително стриктни сме, всичко там е наред и сме абсолютно готови да влезем и сухопътно. Но това ще бъде политическо решение и аз съм оптимист, че ако има България има редовни правителства в следващите месеци и години, ние ще влезем съвсем скоро. Ако няма, вече ще зависи от политически решения, пак казвам. Много ви благодаря за този разговор. Ще сложим тук точката на това първо наше включване от кораба Балчик. А след около половин час ще се видим отново, уважаеми зрители, защото пък тогава вече ще ви срещнем с екипажа на кораба и ще разкажем още за тяхната ежедневна дейност тук. Симо, към теб. Важни подробности от този разговор, Христина. Много ти благодаря за включването. Както видя, не е толкова страшно на кораба. Видимо си в добро състояние.